Със сигурност не е най-подходящия ден за снимане на това видео. Тук в гората е мъгливо, леко дъждовно, но пък фонът ми е безупречен с всички тези птичи песни, дано и да ме чувате добре. Всъщност исках да ви споделя един текст, който откривах в архивите си. Със сигурност съм го публикувала преди години, но толкова ми хареса, когато отново го срещнах, че ми се прииска да го споделя с вас. Това, което знам, такава утеха е за мен, такъв източник на надежда и сила и ежедневна радост. Дава ми сили да ставам сутрин и да продължа крачките напред, дори когато се чувствам обезкуражена и слаба и изплашена. Това е моята сила да си върна куража и да се изправям срещу трудностите отвътре и отвън. Това, което знам, ми напомня, че винаги мога да застана до Теб, Господи, напълно, без страх, и да попрося това, което и преди съм искала, и занапред ще искам Твоето прощение и Твоята помощ. Кое ми дава кураж ли? Това, което знам. И знам, че двете думи, които никога няма да чуя от Теб, никога няма да ме погледнеш в очите и да кажеш: върви си. Никога няма да ме отпратиш от Твоето присъствие, да ме пропъдиш от Твоята благодат, да ме отделиш от славата си, да ме изключиш от обещанията си. Никога, никога няма да ме пропъдиш. Независимо какви думи ще ми нашепва тъмния и мрачен свят, аз никога няма да чуя от Теб: върви си.